Знаете ли, че България има двукратен световен шампион по фриран, името му е Делян Димитров, и в момента се опитва да организира международно състезание в страната ни. Много от спонсорите обаче са се отказали в последния момент. Вижте историята му в репортажа на Виктория Готева. Делян Димитров Дидо е двукратен световен шампион по фриран и носител на наградата «Най-труден трик». Миналата година ви разказахме за срещата му с малкия Радо, който страда от мускулна атрофия. Дидо решава да го накара да се почувства като всички останали деца и го прикрепва към тялото си по време на състезание. Заедно печелят над преварата. Тогава не ги бихме. На абсолютно всички уреди. Освен на кон и на премятане. Защото не ги играхме. Нали така? Да. След като осъществи мечтата на Радо, днес Дидо е на път да осъществи своя мечта. Да организира международен турнир по художествена гимнастика и паркур. Той ще се проведе на 31 март и 1 април. Идеята е да се покаже, нали, нашите умения, това, което ние правим, и едновременно контраст с художествена гимнастика, които са фини, нали, красиви, ние сме ни луди и скачаме. Дидо има амбиция на състезанието да постави рекорд на Гинес. Това е едно движение от гимнастиката, тип стойка, и се изпълнява за време. Я ще пробвам да го задържа възможно най-дълго. За да реализира състезанието, Дидо се нуждае от средства и спонсори. Вече е намерил съмишленици, които подкрепят каузата му. Те организират благотворително събитие в подкрепа на турнира на Дидо. То ще се проведе тази неделя, на 19 март. Ще има групови състезания, ще има индивидуални състезания. Например, едно от тях ще бъде максимална мъртва тяга и хората ще могат да наддават за всеки килограм, който е вдигнат. И в двете състезания ще вземат участие Том и Жоро, които са баща и син. И двамата са ученици на Дидо от една година. Ще е доста готино. По този начин ще можем да осъществим на 31-ви истинското представление. Ако Дидо спечели голямото състезание, част от наградата отново ще дари на малкия Радо. Призвам всички, в които им се спортува, в неделя в тази зала, да потренираме заедно, да се забавляваме и ако искат и имат желание да се включат в нашата благотворителна кауза. И ще им покажем разни такива неща. Повече информация за събитието ще откриете на нашия сайт. За тази сутрин Виктория Готева. Делян е един от най-добрите в това, което прави. Тази сутрин продължава, но в понеделник 6:30. Очаквайте ни. Хубави събота и неделя.